Да, обикновено е това, че света може да започваме. Първо здравейте, приятно ми се тук. Аз казвам много приятно. Днес ще ви разкажа за малко за облаци, малко за нещата в живота, за някои неща, които съм видял, за някои типични патърни, които са създадени и разработки на софтуера. И най-вероятно някои две глупости, за които съм сетил като записал лекцията. Това не мога да преценявам. Накратко, кой съм аз? Аз съм Владимир. Системен администратор съм. Занимавам се с free и open source в всичките му вариации от станах, може би, на 10 години вече професионално. Преди това малко известно време на професионално собствено желание. Обичам да го предлагам на всички, но моето мнение си е моя мнение. Никой няма да го кара да използва нещо, което на него не му харесва или не му е удобно. Относително приятен човек съм да си говори с мен всеки. Се забележката, че добре е да съм свободен, да не съм затупен от работа и да съм свободен. За останалото време, ако има кога, ще се оправят нещата. За какво ще говорим днес? Днес ще говорим за облаци. И то не е облаците, които се говорят в небето над нас, а облаци като Амазон. Облаци като HP-шки, като Брайка се казваше, като Rackspace и други подобни. Що е това облак? Първо, облак е доставчик на услуги. Какви услуги има различни значения? Хостинга, това също е облак. Макар и не всички да го мислят така. При хостинга вие просто получавате парче място, на което да си сложите сайтчето, получавате някакви услуги върху него. Вероятно може да си платите при някакви за повече услуги, особено повече процесорно време, за да ви по-добре тежкия сайт. Винаги може да си купите дисково пространство допълнително, трафик, който не си плащате доста сериал от там. Друг вид облаци, които за момента са може би най-популярни, това са облаците, които предоставят инфраструктура като услуга. Такива са Amazon AWS, иначе казвам Amazon Web Services. OpenStack базираните облаци като Rackspace, Azure също така, Microsoft решение за облачни услуги. Всички те предоставят инфраструктура, т.е. дават ви на вас някаква виртуална машина, някакво парче ресурс. За вас това съвсем спокойно може да бъде третирано като сервер, най-обикновен сервер с малки забележки, за които ще поговорим по-нататък. Друг тип облаци, които има, това са платформа под наем или платформа за сервис. Те са доста подобни на хостинг услугите. С разликата, че те ви предоставят просто някаква платформа. Те не се интересуват чак толкова много колко дисково пространство ще вземете, но за тях е доста важно колко процесорно време ще използват. И третия тип облаци, това са софтуер за сервис. При него не имате някакво приложение. Примери за такива облачни услуги, това са Office 365, който е наричан само единствено онлайн, колкото и да е хубаво или лошо. Друг пример за това е Pinga. Те предоставят услуга за наблюдение на вашия сайт. Също така продуктите на Atlassian. Atlassian са компания, която се занимава да прави софтуер за bug tracking, код менеджмент, код ревю и други подобни. Имат предложение, при което може да използват техните продукти, напълно интегрирани за определена цена на месец. Как се използват облаците? В зависимост от това какво целите, могат да бъдат използвани по много и различни начини. Един
от начините да ги използвате, просто като сървър, който не си ги купувате. Днес искате да експериментирате нещо, вземате си една виртуална машина от някой доставчик, правите нещо, не ви харесва, унищожавате го и продължавате нататък. Също така се използват за допълнителен капацитет. Класически пример е, имате някакво приложение, което си работи много добре, да речем електронен магазин, това всичко е много хубаво, но приложението ви е разчерпано за не повече от 100 човека в минута. Или да речем не повече от 100 поръчки в минута. Но идва Коледа, Нова година, голям празник, някакво събитие и получавате 10 000 човека в минута, 10 000 поръчки в минута. Това съответно води до проблеми. Проблемите не са винаги технически, в големия си процент от случаите са чисто финансови. Как да посрещнем това повишаване на поръчките? Как да се оправим с това нещо? Има два подхода. Единият е да си купим нови сървъри. Това е много хубаво и ще имаме повече сървъри. Обаче тези нови сървъри ви трябват да речем една седмица. Останете 51 седмици от годината, те са абсолютно безполезни. Разходите лично са малки. Затова може да използвам отдък. Просто да си прехвърлим част от приложението там, то да си обработва нещата и вече когато не ни трябва да си изключим допълнителния капацитет. И последната употреба, поне която аз съм виждал, това е за намаляване на капиталови разходи. От капиталов разход обикновено се подразбира закупуване на оборудване, закупуване на място, на което ще стои това оборудване, закупуване на офис спейс и други подобни. Посредством облаците, понеже нямаме нужда от цялото това нещо, може да се намалим разходите, по-точно капиталовите, защото няма нужда да закупуваме нещата. Забележка естествено. Не винаги използването на облак излиза по-ефтино от това да си купиш машина. В дълъг план това никога не е така. В дълъг план, ако използваш някаква облачна услуга, тя винаги ще ти струва по-скъпо, отколкото да си изградиш сам. В крайна сметка това е бизнес модел, който използва всички недостатъци на подобни услуги. Те вкарват капиталовите разходи, изграждат някаква услуга и после се продават парче от нея. Разликата между това да имаш собствен хардуер и да ползваш някаква облачна услуга е, че със собствения хардуер обикновено имаш много повече контрол и можеш да правиш много по-интересни неща, особено що става въпрос за мрежи. В облаците интересни неща с мрежи се получават много трудно. Има забранени протоколи, има неудобства, но като цяло не всичко може да се получи в тях. В заключение на този слайд, облаците не са панацея. Те са решения за конкретни ситуации. Да, конкретните ситуации са много, но не са всички. Малко предимства и малко недостатъци. Облаците са там. Има. Ако ви трябва капацитет, вземате си. Ако не ви трябва, връщате си. Плащате си това, което сте използвали и това е. Много лесно може да се експериментира. Както преди малко дадах примера, искаме да пробваме нещо, пускаме една виртуална машинка или деплоеваме някакво ново парче код, да речем в Heroku. Тестваме, разбираме дали ни харесва, дали не ни харесва и го унищожаваме. Повече не го плащаме. Просто експериментираме. Също така се казва, че облака ще затрие системния администратор. Дали е вярно или не, аз не чух това, че не е вярно, но ще оставим времето да видим. Факт е, че за да работи добре едно решение в облаците, то трябва да е подготвено добре. За целта са нужно както и разработчици, така и програмисти, така и дизайнери, така и системни администратори. Ако нещо просто е хвърлено там, без системен администратор да му е погледнал вътрешната инфраструктура,
много вероятно е да не работи така, както очаква човек. И някои недостатъци, облаците са малко като супермаркет. И даже не точно като супермаркет, но и по-скоро като битак. Има всичко, има много вариации, всичко изглежда много ефтино. Обаче накрая като излезеш от битака, се осъзнаваш, че се остава първо основа. С облаците е абсолютно също. За пример, най-ефтината инстанция в Амазон, която може да си вземе човек, изключая безплатните, които вече започва и демаркет от други, струва малко под 2 цента на час. Една инстанция под 2 цента, кой ти я плаща? Нека да си върви. Обаче, ако така си мислят, десетина девелопера, пуснат по една-две инстанции, направят по един-два експеримента, забравят нещо да върви, но за това сметка става огромно. Не в конкретния случай с 2 цента, но сметката си набълва и сметката върви на час, на започнен час. Което понякога е добре, понякога не е добре. Ако си разчиствате ресурсите, добре. Ако не си ги разчиствате, накрая не сте ще разберете, че трябва да ги разчиствате. Забравят се неща, както казах. Ако забравите нещо да върви там, първата година може би няма да платите нищо, ако е в безплатния бракет, но ако не, ще си платите. И накрая не сте се разбира дали сте забравили нещо. Също така, не е нечувано да има проблеми с свързаност, проблеми с захранване, проблеми с урагани. Това, че клауда винаги е там, е вярно. Някои от клаудовете обаче, не всеки, понякога изчезват. Като цяло на облаците може да се разчита, ако е помислено преди това, приложението да е изградено така, че да може да се оправя с нещата, които се случват в облака. И за да го иллюстрираме как един облак може да ни е полезен, разработчика Геннадий, понякога се казва Геннадий, няма предвид на това. Има велика идея за приложение. Много добра идея. Много хубава. Страхотна. Работеща. Тя ще произвеме света. Как започва той? В началото или на неговата собствена машина, или на някоя забравена сървърче вкъщи, или на виртуална машина, която работи върху неговата собствена машина или на някаква забравена сървърче, той разработва, оформя идеи, експериментира с дизайн, добавя функционалност, тества нещата, разраства се, към него се присъединява втория разработчик, нещата започват да стават малко по-сериозни. Започва едно леко разделяне, например, на фронтенд и бекенд част. Пишат се тестове, полива се кода, идва дизайнера или не има си дизайнер, обяснява се какво трябва да се направи. Прави нещо красиво, готово за работа и ще го пускаме в продъкшн. Това е един вид структура, която е доста характерна за продъкшн системи, които се очаква да поемат немалко количество трафик. Отпред имаме обикновено файлове или нещо, което сервира статичния контент, за да не отварим излишно следващите машини. След това имаме load balancer. След load balancer обикновено имаме един или повече web фронтенди, които доставят динамичен контент, примерно PHP или Java. Зад фронтендите имаме application сервери. В application сервери обикновено се реализира сериозната бизнес логика, обикновено те са доста по-тежки, обикновено изпълняват транзакции в някакъв вид. И те си работят там и си вършат работата. Обикновено при първото пускане на приложение голям вариант имаме директна връзка фронтенд с бекенд или application сервер. Не винаги е така, но доста често е. И иллюстрирали се в случая, също така, при който имаме и някаква база данни, в която се съхранява пълната истина за всичко, което се случва.
случая, понеже администраторът е бил достатъчно интелигентен в самото начало, казва, не, ние с една база няма да се оправи. Искам да имам две, за всеки случай, за да може ако едната фелне да вдигне другата, да не го мисли. Имаме главен или мастър и вторичен или слейд дейтбейс сървър. Обикновено от слейд дейтбейс сървъра само се чете, от мастъра само се пише. И информацията в тях се репликира между двата. Следващия вариант. И това вече е финалната конфигурация, както е реализирана обикновено в облака. Имаме пак отпред нещо, което сервира статичното съдържание. Използваме някакъв сервис, идентифициран от това синото нещо, което изглежда в облака или точно с облака, от който си вземаме статичния контент. Пак си имаме лоу балансерите, фронтендите, но тук вече имаме втори лоу баланса, който се намира между фронтенда и бекенда или application серверите. Вече имаме малко повече слейв дейтабейс сервери отзад. И другото, което е интересно и индикирано с жълтите стрелкички отдолу, е, че тези машини могат да и си променят броя. Целта на администратора, или както вече е доста по-популярно, DevOps хората, е да направят това автоматично скалиране да се случва. Как ще скалираме? Това си зависи само от нас. Има приложения, които много лесно може да се разбере кога не може да се скалира или да се увеличи или намали баланса на някои от компонентите. Просто от използваното цедло. Не всички приложения са такива. Има някои приложения, които е много важно да се знае броя заявки, които обработват секунда. И за да може да скалираме, по какъвто и да било начин, трябва да имаме предварително изчистена и ясна идея кой параметър определя производителността на нашето приложение. Колко заявки ще обслужим, колко памети сме използвали, колко цепъл използваме или каквото и да е друго. Но просто този параметър трябва да бъде предварително дефиниран, да има имплементирана някаква логика, която да контролира процеса на скалиране, за да може всичко да работи добре. Свършили сме цялото това нещо. Имаме множество фронтенди, множество бекенди, имаме мастър слейв сървъри, имаме лоу балансери, обаче нашето приложение е толкова яко, толкова хубаво, толкова жестоко, че трафикът продължава да идва. В този момент отново сме изправени, или по-точно бизнес хората са изправени пред въпроса колко сме склонни да платим. Може ли да си позволим примерно 1 милион на месец да плащаме, за да може това приложение да работи? Ще си върне ли разходите? И обикновено се избира едно средно положение, където вместо една заявка към приложението или една транзакция да минава за под секунда, приема се някакво приемливо време, да речем, от 2 секунди и половина и хардуера се скалира до тези размери. След като нали, може да си позволим да плащаме еди колко си пари, с тези пари може да си позволим еди каква си производителност, ограничаваме се. Това също е много важно да бъде имплементирано в системата, която контролира скалиране. Да знае колко си склонен да платиш. Защото ако не знае, не е приятно. При тези размери и при автоматичното скалиране се натъкваме на някои проблеми. Типичните проблеми са, че губят се съобщения, чупят се сесии, понякога нещата не се случват достатъчно бързо. И за тази цел се използват някои решения. Основното и вече най-сериозно използвано решение е така наречената Service-Oriented Architecture. С други думи, приложението вместо да е монолитно или
малък брой парчета, както вече има на фронтен, бекенд, дейтабейс и т.н. Започва да се прави от много малки парчета, които предоставят някаква малка услуга. Примерно имаме парче, което се занимава само с логването. И това е сервис. Този сервис се вика, когато някой човек иска да влезе в вашия сайт, да използва своето криптозко име и парола, за да може да извърши някаква операция. Генерално идеята е, използвайте малки компоненти. Не задължително да правят само едно единствено нещо, но не е и чувано. Но използвайте малки компоненти. Защо? Защото малките компоненти се управляват много по-лесно. Тъй като са по-малки, дори чисто като брой редове код, по-лесно се аудитват, по-лесно се търсят проблеми в тях. По-бързо стартират, използват по-малко ресурси, може много по-ефективно да се комбинират в една машина няколко компонента, примерно. Като цяло, колкото по-малка повърхност имате на един компонент, толкова е по-лесен за управление. Но също така малките компоненти имат и проблеми. Зависи ли от друг. Ако компонента, който се грижи да покаже аватар на даден потребител, не работи. Ами компонента, който ще се грижи да му покаже home страницата, личната му, персоналната му страница, тя ще нещо. Окей, ще работи, може би, ако сме били умни, но няма да има аватар. Тоест, двата компонента зависят един от друг. Понякога е двупосочно, понякога е двупосочно. Това не винаги е проблем. Има идея, която се нарича graceful degradation. Централната идея е, че цялата ви услуга, приложение, сайт или каквото правите, трябва да може плавно да деградира. Ако няма нещо, да може да работи и без него в някакъв по-ограничен режим. Примера с личната персонална страница на ваш потребител. Ако няма аватар, това не е проблем. Там не се вижда аватар или просто се вижда нещо, което се върти, там се опитва да вземе аватар. Но голяма работа. Останалата информация там все пак той може да си промени информация в профила, за която най-вероятно отишъл там. Понеже са повече компонентите, нали? Те са прости, малки, но много на брой. По-трудно е управлението. Да, един компонент сам по себе си се управлява по-лесно, но трябва да се координират повече компоненти. Така че трябва да се стигне до някакъв баланс между брой компоненти, усилия за администрацията им и време, което е необходимо, за да бъдат навързани заедно. И като цяло система от много компоненти става много по-трудна за управление. Защото трябва да следят много неща. Дали компонента или кой си работи, как му е капацитета, комуникираме правилно с един кой си компонент. Имаме ли достатъчно място на машините, които прекарат един кой си компонент? Може ли да работим без един какво си? Кой се грижи за това? Защо този девелопър, който трябва да оправи? Ето това нещо точно тук не го е оправил. Той не се занимава с това. Той се занимава с друг компонент. Управлението на всичките тези компоненти е както технологично по-сложно, така и административно. И може би по-големият проблем наистина е административното управление на всичките зависимости. Но, както казах, много зависи от много неща, едно от които наистина е културата в компанията, която разбира за трудност. Какви решения може да използваме? Приемаме вече, избрали сме малки компоненти. Решението най-често са да се отделят компонентите един от друг по такъв начин, че пропадането на един компонент да не пречи на работата на друг или поне не много. Такива решения са най-често използването на опашки. В опашката слагаме съобщение. Трябва ни аватар на потребителя Гошо. Потребителя Гошо има вътрешен идентификационен номер 16542-200. Трябва ми неговия аватар. Неговия аватар се намира еди къде си.
Ели по какъв си начин го заменим, обърнутим по ели по какъв си начин и после ми го сложи ели къде си, за да може компонент, който ще показва страницата, да може да го покаже. Конструира се съобщение. Това съобщение се депозира в опашка. От тази опашка компонента, който се грижи за свалянето и обработката и съставянето на батерията, взема го съобщението. Прави каквото трябва, свършва си работата и го оставя. Ако в един момент имаме голямо количество потребители нови, които искат да си видят личния профил, получават се страшно много съобщения в опашката. Нашият Gorp Avatar Service, който се грижи за аватарите, се чупи, защото има малка грешка, която изява всичката равна и край. Вече никой не може да вижда аватарите. При нормална система, където нямаме опашки, всички тези заявки за аватарите изчезват. Просто ги няма. Те са умрели с машината, която е умряла. В случая, в който имаме опашка, виждаме. Добре, машината е умряла, вдигаме една нова. Виждаме, че опашката е много дълга, т.е. има много заявки. Вдигаме още три машини. До всеки случай, нека просто по-бързо да свършат нещата. Всички тези три машини се закачат за опашката, всяка взема по едно съобщение, започва да го обработва и нещата свършват. Тоест, посредством опашката ние не губим работа. Всичко, което е било необходимо, е сложено и няма да изчезне. Необходимо е да се използват твърди апките, т.е. рано да се дефинира какво може да прави компонента, как изглежда външната му повърхност, какво може да прави, как се вика и това да се спазва. Промяна на API е нещо, което трябва да се прави много трудно и след много сериозно обмислене. Било то дори и само при вътрешна потреба. Друго решение е да смените девелоперите. Не винаги най-популярното, не винаги правилното, не винаги лесно, но понякога и това помага. В случаите за това лично много добре, защото да чукна на дърво, девелоперите, с които си имам работа, си разбират от работата. Друго решение е много кеширане. Но кеширането върши работа само за определен тип задачи. Примерно за полустатично съдържание. Примерно някакъв уиджет или някакъв парче от страница, което се показва на всяка една, се обновява на 10 минути. Няма смисъл да го генерирате всеки път. Генерирайте го веднъж в началото на 10 минути, кеширайте го, после го ползвайте оттам. И живота в облак. Срещат се много неприятни моменти и много приятни моменти. Какво да правим, ако се опитваме, ако не да живеем в облак? Не вярвайте на маркетинга и продавачите. Те винаги ще ви кажат, света е ваш, всичко може да направите, може и така да е, но никога няма да ви кажа колко ще ви е трудно, колко не ще ви отнеме, дали има смисъл да го правите, дали ще трябва да правите промени по вашата архитектура и какво ли още. Бекъпвайте. Ако нямате резервни копия, ще ви трябва. Както един мой познат беше казал, аз никога не бекъпвам. Оставям интернет да ми бъкъпне нещата, не е правилно, особено с финансова информация. И веднъж му трябваше бъкъп. Интернет не беше бъкъп на това, което трябваше. Не му беше приятно. Хвачеше немалко сума пари за му възстановят специализирана фирма за целта. Така че по-добре бъкъпвайте. По-добре да платите малко повече по-бърха, колкото да не работи вашата услуга, да речем, един ден. Винаги имайте стратегия за възстановяване, или така нареченото disaster recovery. Винаги измислете какво ще прави вашата система, ако компонент X изчезне, ако мрежата падне, ако няма връзка до нещо друго. Винаги за това трябва да има подготвена политика. Не се заключвайте. Тоест, винаги си оставяте някакъв начин за достъп. Ако имате машина или услуга, от която нямате достъп,
значи тя не е вашата машина и тя не трябва. Просто е според. Който му е направил, който е пуснал, той ще се обади. Ще му бъде обяснено защо не се прави така и ще спре да го прави. Надявам се. И последното нещо, което според мен е най-важно, не мислете ли за сървърите като незаменими. Те са ефемерни машини, които винаги може да бъдат пуснати нова, винаги може да бъдат спрямо старата. За да достигнете от вас, които не се интересуват от сървърите, може да е необходимо да се положи усилия, примерно да се измисли как да се копира важната информация върху тях, която ще стартира, но те не са важни. Това не е желязо, което ви е единствено. Това е виртуална машина, която просто е тръгнала по някакъв начин. Автоматизирайте целия начин за тръгване и тя ще тръгне. Да, има дискове в облаците, но понякога изчезват. Пример, пресен, вчера, когато се пачвах, на диска на един от NFS сървърите изчезва. Просто се кръпва и изчезва. За моя голяма радост, RAID-а не беше 0, защото тук от тези performance improvement-и, RAID-а беше 10 и машината оцеляна. Но дисковете изчезват, което води пак до предната точка, бекъпи, винаги. Играйте си. Хубавото на облака, както казах няколко пъти вече, че е много лесно да правите експеримент. Експериментирайте. Да, струва пари. Добре, не са много. Не е да трябва да се вземе чисто много сървър за този експеримент. Вземате ли, ползвате го 2 часа, 3 часа, 5 часа, 10 дена, колкото трябва, плащате някакви пари и толкова. От една страна имаме да речем, добре, по-сумно при нас. Тествайте всичко, архивирайте, правете бекъпи, важно, повтаряйте си го като мантра. Ако не е тествано и ако няма бекъп, не работи. За момента тази мантра ми е свършила много хубава работа и смятам да не я си е повтаря. Слаб или допълнителна памет, която се разполага върху диска, като цяло облака е верен. Там нямате, не сте само върху една истинска машина, освен при най-големите машини. Така че слаба се намира върху дискове, които са споделени с много други инстанции. Може да е само една, може да са 50. Така че по-добре не го ползвайте. Ако ви се наложи да използвате слаб, или нещо бъркате, или приложението е написано. Пример за такова некадърно приложение е Oracle. База на данни Oracle. Oracle не може да бъде инсталиран на машина без слот. Плюс сметка на това върви без слот. И както казах, слота е нещо относително вредно за някои стойности на относително и някои стойности на вредно. Какво не трябва да правите? Никога не разчитайте до безкрайност на облака. Повтаряйте си, той ще фейлне. По някакъв начин, който не съм помислил. Затова мислете за начин, който той може да фейлне и се пазете от тях. Работете около начин, по който може да фейлне. Ако предполагате, че една машина може да изчезне, измислете стратегия, как това да ви повлияе, или как максимално бъдат да се възстановите от това. Никога не разчитайте, че един сървър е прекрасен, жесток, и то е само ваше единство. Не е така. Както казах, върху един истински хардуер сървър, вървят обикновено повече от един виртуален сървър. Нещо, което трябва да се следи, е така наречения steel time. Тоест това е времето, което хипервайзора е решил да... цепло времето, което хипервайзора е решил да не даде на вашата виртуална машина, защото е било необходимо за друга виртуална машина. В момента, в който steel time се качи над 5-10%, в зависимост от приложението ви, тази виртуална машина вече не ви е полезна. Тя просто ви пречи. Това е особено верно за приложения, които са много интензивно използвани на
приложения, които имат много голяма нужда от работа, това не е до толкова вярно. Но следете ги. Сървърите, виртуалните машини, които ви дават, не са най-доброто нещо на света. Не са константни. Те са варират. По-малко, по-много. Може да се окаже, че хостът, на който стабирате, е претоварен на мрежа. И това да ви пречи на вас. Така че наблюдавайте внимателно какво се случва с вашите виртуални машини и реагирайте адекватно. Мрежата е яка. Да, в повечето случаи е яка. Но също така може и да не е много яка. Може нещо да ви пречи, може да някой доставчик от трасето да е решил да си променя своята собствена мрежа, нещо да реши да го преместиме някъде. Може и хардуера, върху който се намирате, да има проблеми с мрежата така. Може вашия собствен доставчик от, на офиса, който обслужва вашия офис, да е решил, че не му се плаща или да ви прекарва трафика до вашата виртуална машина, преди се назипа. Не е начувано, работи. В облака имат много захранване. Да, имат. Тази година, мисля, че преди около 2 месеца, не, преди около 3 месеца, една цяла авиамобилити зона в Амазон изчезна. Защо? Защото човек, който е правил мейнтенанс на захранването, се е спънал и се борил стълбата върху шкафа с захранването. Късно и цяла авиамобилити зона изчезва за 20 няколко минути. Което си имаше проблеми в последствие. Не прекалявайте с дизайна. Да, звучи малко непродуктивно и срещу това, което говорих по-рано, да измислите добър дизайн, но не прекалявайте. Няма нужда всичко да бъде нацепено на много, много малки парченца. Поне докато не използвате нещо активно, докато не е публично достъпно и много активно използвано, имате достатъчно време за итеративен подход. Започвате с нещо. Виждате, че има някакви проблеми. Итерация. Разделяте му компоненти, разделяте му на сервиси, слагате опашки, слагате кишири. Една от основните грешки, които допускат много от добрите програмисти, поне в началните си години, е да прекаляват с дизайн, преди да започнат да правят нещо. Така наречени over-engineering. Не изпадайте в тази дума. Добре е нещо да е направено и измислено добре, но не е добре да прекалява с това. Малък пример. Това е в Европа, имаме близо 1900 сървъра. Тези 1900 сървъра имат общо 9 роли, 9 различни роли. Основната роля, която се използва, е така наречените worker сървъра. Да, Worker Server може да работи в различни неща, с различни, които изпълняват различни дейности, но не са много роли. Така че мислете си. Много ми се иска да не да го видя това, ако около 7-8 хиляди има, ще ли? Ето. Както казах и по-рано, супермаркетът е така, купуваш си много неща, никога не забравяй да ги използваш. Ако имате една машина, която върви, но не се използва с нищо, това си е чиста загуба. И на края на месеца или след 2 месеца някой от финансовия отдел ще ме пита защо е това. Може и да не е първият месец. Рано или късно ще ме пита. Не забравяйте мониторинга. Мониторвате, наблюдавайте всичко. Колко диска се използва, колко рано, колко процесор, колко заявки в секунда, колко често се сменя машина, какъв е профилът на заявка, колко време отнема една заявка, колко време от отделния стадий на заявката. Наблюдавайте колкото се може повече параметри. Колкото повече информация имате, толкова по-лесно може да вземете някакво решение за бъдеще. Внимавайте как си настройвате мониторинга. Да не е прекалено шумно. Това, ако една заявка отнеме една секунда,
се очаква да отнеме заявка, да отнеме под половин секунда, това не е проблем. Поне все още не е. Ако вече 10 000 заявки са в тази графа, тогава вече е проблем. Така че много внимайте как се настроява автомобилът. Може да е малко по-бавен, може да не ви предупреждава веднага за някакъв проблем. Но по-добре е така, отколкото да ви бъде през 5 минути за нещо ново. И последното, не игнорирайте възможности, които ви предоставят доставчици на услуги. Примерно, в Amazon имат CloudFront, който е CDN, дистрибутиран по целия свят. Мрежа система, която се грижи за доставяне на статично съдържание. Имат S3, което е система за съхранение на данни с практически безкрайен капацитет. И също така, удивително добра гаранция за сигурност. Мисля, че беше 6 девятки. 7 девятки. Гаранция 7 девятки за сигурност, което се транслира, ако имате 1 милиард файла, логично може да имате проблем с един. Така че, вижте какво ви предоставя доставчика. Вижте дали му дали ще ви е полезно. Ако ви е полезно, използвайте го. Но не забравяйте факта, че може да решите да се махнете от този доставчик. Не се заключвайте към него. Ако нещо от доставчика ви харесва, помислете си как може да го имплементирате без този доставчик. Примерно, днес може да ви е добре в Amazon, обаче утре в Google, за Storage, цените могат да станат много хубави. Как ще го направите това? Помислете го предварително. Не е необходимо да е веднага, не е необходимо от самото започване, но е добре да се помисли. Някои истории, които съм виждал. Това бях аз. Само рестартирах една машина. И всичко умря. Защо? Защото никой не ми беше казал, че там е NFS, който държи и останалите сайта. Никъде не нямаше процедура, преди внимателно погледа. Да, това е машина, да, никой не е ползвал, да, последният човек се е лобал на преди година и половина. Няма нищо странно, няма нищо в опит, няма нищо в юзер локал. Обаче пък мониторинга пищи, че е пълен, че е натоварено от CPU-то, или ще е рестартира. Това е беше за последно. Нямаше архиви, никакви. Но хубавото беше, че се грижеше за билд машина. Тоест, на тях не трябваше някакъв стой, че колкото да има къде се сложи нещата. И нещата те си ги сваляха всеки. Така че разбрасаха това машината, вдига се, конфигурира се на карта, по-работи. Не искам да го преживявам отново, много ми впечатляха, ако има мъжта внимание, защото се пак беше много правилно, не беше приятно. Друг пример. Разработчик казва ми, дай ми бекъпа на Dev12. Dev12 на тази машина не се направи аз. Не е правил никой, за който знам. Не е написал никакъв тикет, че тази машина е тя. Ами това се направи като гледах от Dev10. Ага, добре. Бекъпи? Няма. Не съм се тъпил. Добре. Чистил ли си нещо, гледал ли си, правил ли си, дувал ли си там? Какво е станало? Еми не, аз съм нещо просто такова, нали, да. Казал ли си, че това ще е нещо? Правил ли си нещо? Не. Добре, че бях малко по-равенки и принципно всички DS дискове. Всички дискове се активираха редовно и автоматично. Можаха да мая много. Но надявам се, че никой няма да повтори тази грешка. Големи примери, които са много неприятни и обикновено обхващат много хора. Както казах, преди 3 месеца AWS 1A, или една от зоните на Amazon, една от зоните за достъпност, изпадна цялата
заради захранване. Няма я, няма ни сървовете, сървовете се появиха по-късно, не знаем нищо, използвахме. И установихме, че процедурата, която стартираме нови сървори, не работи за сървовете, които просто се умрят. Проверихме процедурата, работи вече. За съжаление, отмени 6 часа в съботен ден, който бяха. Не беше приятно, така че тествайте си нещата. Случва се. Това е същия слайд. Цяло факт. Извадихме доста добри полуки от това. Изчезване на мрежа. Случва се нееднократно. Последния път, преди 6 месеца, изчезнаха ни около 200 машини, но за такава ситуация бяхме подготвени. Един от компонентите, който се нарича контролер, който използваме, започва да изхвърля машините около балансера. Машините всъщност си бяха там и продължаваха да си работят, но една от машините, която беше изгубила свързаност, беше точно контролер. Свързаността се върна точно на време, за да започне да изхвърля машина по баланса. Осъзнахме се какво се случва, започна полуавтоматично възстановяване, т.е. контролера си изхвърляше машините, потрепахме през главата на прегледности и казахме, машините върнете са време вие, върнаха се само всичките, въпросът беше, че някакъв трябваше да ги напрежда. Изводът от този случай беше, необходими са инфраструктурни промени, които вече се случиха и такива неща се надяваме, че няма да се повтарят. За наше щастие или нещастие, такава ситуация се не се е случвала за пореден път, така че не знаем. Някой ден ще я симулираме, но не и днес. Има доста работа. Нещо доста по-странно. Blizzard направиха World of Warcraft преди 11 дни. 10-11. Там някъде. В началото са планирали да имат 1 милион субскрайбъра в първата година. Оказва се, че преценката им е била много неправилна. В рамките на под 3 месеца те вече имат над 1 милион субскрайбъри. Целият хардвар, който е предвиден за една година да бъде закупен, бюджетиран, разпределен, казваме, днес ми трябва 10, утре 50, други ден 20 машини. Всичко е било много така хубаво разписано на хартия, подадени поръчките. Цялото това нещо е отишло няма. И е трябва да се оправя доста години. Също така са направили те. Много голям вътрешен рефакторинг на цялата инфраструктура, която се ползва. Това е в рамките на първите 3 месеца, откакто се почна. Дай Боже всеки, и аз искам така да се случи. Друг пример, който е много хубав пример за скалиране и за това как това може да помогне. Бях в ситуацията, при която беше необходимо 12 милиона CV-та на кандидати по обяви за работа, да бъдат парснати, да се извадят от тях уменията, които имат, езиците за програмиране, които ползват, имена, адреси и други характеристики и да бъдат оттъпкани в случая в MongoDB. За целта се ползваше един комерциален продукт, който беше едно голямо, оплетено кълбо от SIM, Word, XML и доста магия. Продуктът като цяло работеше добре, ако го ползваш за 50-100, в смисъл за малки бачове, една плана като дадаш си, да работеше много добре. Но като започне да го храниш много, и умира. Не, че умира, продължава да работи, но много бързо опада ефективността. Решението, което използвахме, беше автоматично скалиране.
Да. Имаме продукта, добре. Ще скалираме, ще добавяме нови сървъри. Продукта беше предимно цепъл баунд, т.е. увеличаваш фактор за него, беше количеството процесът, което е налично. Организирахме в последния начин. Ако цепъл на товарната е над 70% сумарно за всички машини, които волтват, ако натоварването на машината е над 70% за повече от 5 минути, гласувай, че искаш още сървър. Ако сумарно за целия пул от сървъри имаме 60% от гласовете за искам повече сървъри, добави 4 нови машини. Ако натоварването е под 30% за 5 минути, гласувай, трябва да сме по-малко. Ако 50% от машините гласуват за трябва да сме по-малко, намали с едните. Нагласихме това нещо, пуснахме го. Първоначалните изчисления с 10 машини казаха, за да пацаме всички сивита, ще ни трябва около 20 дена. След като пуснахме скалирането и го ограничихме до 200 машини, всички сивита бяха пацнати за 9 дена. Използвахме специфичните инстанции с доста процесори. Мисля, че беше C4X Large, т.е. с доста кодове се виждаха. И хубавото беше, че ги използвахме на така наречения spot pricing на Amazon, който е около средно 7-10 пъти по-евтин от нормалния on-demand. Но за сметка на това, такава машина може да изчерна на всеки един. И така е профит. Реално вместо да търкаме 10 машини 20 няколко дни, търкахме 200 машини на цена 6-7 пъти по-ниска от тази, когато щехме да търкаме 10-те за 9 година. Сметка накрая беше доста приятна. Мисъл, не приятна като цифра, но приятно малко в сравнение с това, което се очакваше. Друг пример, Elconsoft, предполагам сте им чували. Те се занимават с разработката на архив Password Recovery Software. И друго я ще казвам, занимават с кракване на кодове. Използват техници сървъри, но пуснаха вариант, който може да върви и в амазонски сървър. Показваме вариации G1, I1 и H1. Това са типове сървъри, които са съответно такива, които имат доста много NVIDIA, Tesla, 5730, ако не се лъжа, не било кратко. I1 е за storage, т.е. да може да съхраняваш много данни, те са оптимизирани, да може да се съхранява много данни от тях. И H1 с много голяма мрежа от конструкция. Тоест, ако искаш да си изградиш кластър, ето, тези три типа машини са твои. Както всичко в облака е почти без пари, мисля, че нещо съм сигурен си. Един експеримент, използвайки точно тези типове инстанции, беше сметнал сгъване на протеин за лекарство за аутизъм на цена от, може би, около 8000 долара, като стандартно, ако това си правим на стандартни кластери, струва доста повече, обикновено около 10 милиона или нещо такова. Може да се използва за VPA кракинг и за други неща. Клауда може да се използва за правене на макети, подгответе си всичко, пуснете си нова машина, компилирайте си всичко на нея, поне знаете, че е чиста тази машина, че няма никакви ненужни и странни депенденсите, които някакви са ви се помогнали на машината. Също така изисква култура това. Тоест да знаеш какво правиш и да следваш някакви политики, която си нагласил. За тестване и компилиране.
Имаме много билдмастери, които се палят когато е необходимо. Имаме тестови сървъри, които се пускат когато е необходимо. В крайна сметка това ни позволява да си намалим разходите в билд инфраструктурата близо 10 пъти. Точни цифри ще изложа. При вас може да е различно. Някои кратки ресурси и след това време за въпроси. Благодаря на Мазон, за Ник, на Линок за Българи, защото ми помагате те понякога, на IT турнето, че ме поканиха, на вас ще сте дошли. Ако някой съм го забравил тук, не тук, на стрима някъде, да не ми се сърди. Малко връзки. Самата презентация, ако ви е интересно на адрес, може да я видите. Там има както сорсовете в текстов формат, така и компилиран вариант с записки. Минус бъга. Линка от Google е към историята за тотални power failure на Amazon. Долната история е за тоталния мрежа фалтич на зоната. А последното е едно филмче за Blizzard. Казва се Walking for Group. Проследява историята на World of Warcraft. Интересно е от гледна точка на това да се види как е развитието. Може някой му интересно да нещо друго, по мен това ми беше интересно. Всяка една минута изчита съобщенията, преброява ги и решава дали ще добави нови. Това е най-елементарният пример. Готови решения не се сещам. В случая на Amazon специално може да бъде добавен, може да се експортира метрика, която казва при определен трешхолд добави съобщения в опашка, и да се добави тригър върху тази опашка, който да изпълнява скалирането в самия Amazon Direct. За други облачни услуги, за други клаудове, съжалявам, не мога да кажа. Докер изглежда доста интересно, но защо да ползвам Докер, като имаме в XCN? Когато имаме Linux Containers. Да, вярно е, но Докера, поне доколкото съм се занимавал с него, той ти вдига цяла нова система. Първо е много логистика към ресурси. Второ, не му е особено гъвкав мрежовата страна на нещата. Става много тясно време за място, става мрежовия стек. И отделно, той е много по-добре предвиден за използване от собствен хардуер. Т.е. имаш или не имаш някакъв хардуер и го използваш от това. Не е ли това върси? Да. Все още не си мога да го приемам. Добре, казаха, че времето ми свърши. Ако... Един въпрос. Колко човека вие има кой да съпортва сървъри? Колко човека съпортвате тази инфраструктура? Двама си съдини, които се занимаваме предимно с Development Work, т.е. да променяме цялата инфраструктура и да наласяме нещата. Трима support, които поемат мощните смени и техните неща. И един
двама, трима споделени съпорта с още три отдела на фирмата, които просто тигат телефона и прибират първите. И също така е може около 300 съпорта за другите зони, които просто нямаше как. Така, някой, ако иска да си говори с мен, има контакти, благодаря много за вниманието.